Times, писание Time, и станало дума за това, че там имало цитат от Корана, в който се казвало така: ако един човек убие друг човек, то той сякаш убива цялото човечество. Нали? А пък вижте ги тези с Корана в ръка, те избиват и правят терористични атаки. And same thing. The Bible says, love thy neighbor as thyself. And the Christians with Bible in hand and shouting this slogan, they have killed maximum number of human beings on the planet. It's a historical record. So many killings, maximum killings have been done by Christians, and they have made colonies of others, they have made slaves of others, everything they have done with Bible in hand and shouting, love as thyself. What a tragedy! What kind of brain we have got? We are supposed to be the best species. И вижте примера с християните из Библията. С Библия в ръка, в която говори, ще цитира един пасаж, който говори, че с любовта, която е, аз така го разбрах, като любов, обичай ближния си, с тази Библия в ръка, християните са избили максимум. Обичай ближния си, да. С тази Библия в ръка, християните са избили максимум човешки същества на тази планета, и това е исторически документирано. Те са ги поробвали в колонии, превръщали са хората в роби и така нататък. В името на християнството, държейки Библия в ръка, цитирайки обичай ближния като себе си и цитирайки послание за човеколюбие. But this understanding does not happen. That it is not that I have mental pollution, I is mental pollution. It is very difficult to understand because of the heavy conditioning. That I am a soul, what do you think? It is very difficult to understand. So therefore we say, if you don't understand these teachings, don't even try to understand. Why? What will try to understand? It is the stupidity which will try to understand. And in the name of understanding, it will give continuity to stupidity. So we say, if you do not understand, forget about it, do some kriya. We give you some profound kriyas, some practice. And that is a psychological fitness program. The Hatha Yoga we have got everywhere. That is a physical fitness program. That is good. That is complementary to Kriya Yoga, not contradictory. That is a physical fitness program. You start with that and then come to psychological fitness program, which are the Kriya practice. И така, ако това разбиране не се получава, разбирането в което, че не аз имам страх, а че аза е самия страх, и това не се получава поради и че азът, не че аз имам умствени замърсявания, а че азът е умствените замърсявания, това не се получава поради твърдото обуславяне, че ето аз съм една много специална душа. Ако не се получава, тогава не се опитвайте да ако това разбиране не се получава, тогава не се опитвайте да го разберете, защото кой се опитва да разбере? Глупостта се опитва да разбере и в името на това опитване те само самопродължава себе си. Тогава забравете за това и може да пристъпите към самите крия практики. Сега, както Хата йога е една физическа фитнес програма, Крия йога е една психологическа фитнес програма. Така че в никакъв случай Хата йога и Крия йога не се противоречат. Напротив, те са допълнителни. Ако Хата йога е една така програма, която укрепва тялото, то Крия йога е една програма, която освобождава съзнанието от психичните замърсявания. So,
The main purpose of Kriya Yoga, the Kriya means action of perception, and Pratikriya means activities from the reactions of the mind. That is called Pratikriya. The Kriya means to be available to Kriya Yoga means to be available to the action of perception, direct perception of understanding, energy of understanding, not remain in the network of reactions because of too much entanglement with mental undertaking. That is unfortunately our tragedy, that we remain in reaction and therefore never available to action. И така, сега става поясняване на какво означава самата дума крия. Крие е действие на директно възприемане, директно възприятие. Така. А пратикрия, това е свобода от реакциите. Така. Момент. И той така го казва. Reaction from the mind, that is pratikriya. Свобода. Не, реакция From the mind. From the mind is pratikriya. That is pratikriya. And riya is the action of life, for the perception. Okay. Така, значи той го обяснява с две думи. Едното е, казвам го направо на български, директно възприятие за вас самите със себе си, с енергията на разбиране, което във вас, директно наблюдавате и възприемате. Директно възприятие. Това е крия. И другото, което това е противоположното, не противоположното, но това, което обичайно хората са, това е въвличане в реакция. На базата на замърсяването хората просто реагират, нали, без да има осъзнаване. Така че това се нарича пратикрия. Тази реакция от съзнанието. Така че директното възприятие сами за себе си, това е крия. С енергията на разбирането, която е във вас. Това е. Целта на крия е да излезем от тези реакции и да навлезем в директно възприятие. Similarly, there are two words, yoga and biyoga. Biyoga means separative psyche. I, you, chitta vritti. And yoga is ending of chitta vritti, ending of separative psyche, the divisive consciousness, to be available to the harmony at every level, individual, family, society, national, everywhere this harmony, this automatically happens. Yoga means harmony at every level. And when it happens, when the biyoga, this harmony at every level goes. За да се обясни втората част на думата, нали? Говорим за крия йога, крия обяснихме, сега идва за думата йога. За да разберете какво представлява йога, трябва да разберете първо какво е би-йога. Би-йога е разделяне. Това е измерение на съзнанието, в което то е разделено на аз и съдържание. То е в една двойственост, в разделение. Свободата от това разделение в съзнанието води до йога, което е хармония. Свобода от разделението и навлизате в една хармония. Това е, в една свобода от замърсяването. И тази хармония на всяко едно ниво на човешкото съществуване. Индивидуално, семейно, общество, държава, нация и така нататък. And when the biyoga goes, the yoga happens, you are in your natural state about which you are discovering. And that is what Patanjali also says, that after saying yoga chitta vritti tadadrashtu sarupe avasthanam, you are available in your natural state. What a beauty! Когато би-йога изчезне, когато разделението във вашето съзнание изчезне, тогава настъпва и йога, или липсата на разделение. И това е същото, което е казал Патанджали, и той го цитира. Спре този натиск на мислите, това бръщолевене в съзнанието. И вие сте във вашето естествено състояние. So, those who are interested to go further, to understand this whole energy which we are trying to share, it is good to get initiated in some
subtle Kriya practice, Kriya Yoga practice. Those who are doing Hatha Yoga, they can do it. As I said, that is complementary. But this is more subtle. It's the finer aspect of Hatha Yoga. So, those who are interested, they can come for initiation, because this is so holy. It is shared in an atmosphere of what we call initiation. And that initiation is not information, it is a transformation. That is why we call it initiation. И така, тези от вас, които искат да продължат по-нататък, да навлезат в тези финни аспекти на Крия йога, са добре дошли да продължат. И в връзка с това казваме, че Крия йога не е в противоречие, отново го повтаряме, не е в противоречие с Хата йога, а той е по-скоро един фин, краен аспект на Хата йога. И освен това, тези неща, които ние споделяме, са святи и тайни. И ние ги споделяме в една атмосфера на посвещение. Така. И да, това посвещение не е някаква информация, която ви се дава, а тя е една дълбока трансформация. Така че се извършва специална, специфична атмосфера на посвещение. So, usually we do this Kriya Yoga with certain symbolic, because the Kriya Yoga was given to the great-grandfather of the speaker, who was known as Lahiri Mahasaya, from a wonder and mystery of Himalayas, who was called Babaji. That is how Indian people call a holy man Babaji and holy woman Mataji. So this came, and there are distinct lineages. One is disciplic lineage, another is dynastic lineage. Dynastic means from father to son to son. The son is not only biological son but also spiritual son, because he receives initiation from the father. That way, and in this we have no organization. И така, сега при това посвещение ние сме запазили, използваме някои символи. Защо се получава това? Самото учение и техники на Крия йога са получени от прапрадядото на говорещия, който се наричал Лахири Махасая. Той ги е получил в Хималаите от един тайнствен йоги, наречен Бабаджи. Бабаджи не е името на този йоги, защото в Индия към святите мъже се отнасят с обращението Бабаджи, а към святите жени с обращението Матаджи. Така че това е просто едно обращение, а не някакво име. Той ги е получил в Хималаите, тези техники и учения, и след това те вървят по две линии. Едната линия върви по линията на от Лахири Махасая, нали? Те върват по две линии. Едната линия е линията на учениците, а другата линия, това е семейната линия, което означава, че учението и техниките се преподават от баща на син, от баща на следващ, на своя син и така нататък, баща на син, като в случая бащата е не само баща на своя син, нали, в физически аспект, но той е негов духовен учител, така че едновременно и двете неща. И биологичен баща и духовен баща на своят син. So, Lahiri Mahasaya said, I don't want to have any control over the disciplic lineage, what they do, let them do, but at least for my own descendant, I have an instruction that don't form any organization. Because truth cannot be organized. What is organized is ideas about truth. And all ideas are I, you. Don't do it. Even now in the fourth generation, no organization. It is a miracle that this body travels all over the world without any organization, without any money. Because of the voluntary donations that the people give as Guru Dakshina. And they give so generously because they are so much enthused by the whole energy.
They give. In the spirit of Jesus Christ, who said, give until it hurts you, they do give. And that is how this body can travel all over and doing all such things. И така, Лахири Махасая е казал, че вие, значи аз не мога да кажа на линията на учениците какво да правят. Ако искат да правят организации, да правят. Там не искам и няма как аз да им предам моето послание в пълнота, защото на вас, които сте от моята линия, на семейството линия, ви моля, вие никога да не правите организации. Да няма организации. Защото истината няма как да бъде организирана, а само идеята за истината може да бъде организирана. А има ли организация, веднага става аз, ти, веднага има иерархия и така нататък и истината се губи. Така че посланието на Лахири Махасая към семейната линия е да няма организация. И говорещия, който е пред вас, няма организация, но той пътува. Той е четвърто поколение, четвърто поколение след Лахири. Той няма организация, но въпреки това пътува по целия свят, благодарение на поканите и даренията на хора, които са ентусиазирани от учението. Те го канят и така нататък. И той пътува по целия свят. И да даряват щедро, и подпомагат. Без да има организация, това е чудо и мистерия, че това тяло продължава да пътува по целия свят. И те дават, и той казва, те дават в този дух, както е казал Исус Христос, давай, докато те заболи. Да. And in order to demonstrate the dynastic lineage, we have some pictures of my father, grandfather, great-grandfather, and that Himalayan wonder. So we have this altar, and then we request people to bring some symbol of participation. And they have got very beautiful symbol. The 6 flowers, 5 fruits, these have got deep meaning. And a paper is usually given to explain what are the meanings. Because, for example, there are 6 mental pollution. Instead of fighting with them or feeding them, we just face it. And as a symbol, we bring 6 flowers. Then 5 fruits. All our actions are generated by 5 sensory organs. So we are interested in actions, and we will do the action, but the fruit is in somebody else's hand. So we are not going to crave for this fruit. So the fruits are surrendered. Similarly, we bring 3 sweets. That is the most profound Laya Yoga teachings, Satchidananda, which you will learn. Then we bring a coconut or some hard nut representing the ego, which beckon and token, that means ego is broken. I-ness is gone for the isness to be. So that is all these things we bring, and we bring in a closed envelope some what we call Guru Dakshina. Because this is something priceless. We cannot have a price tag. So whatever people give as a voluntary donation as Dakshina, that is good enough. And this has nothing to do with the organizers. They need some money to organize all these events. So they may ask for some donation from this, what you call, from the Kriyavans and some tickets, etc. That is their business. That has nothing to do with this Guru Dakshina. И така продължава сега обяснението на тези символи, които са при посвещението, за да покажем, да унагледим, така да се каже, семейната линия, как тя е дошла до нас, поколение по едно след друго, 4 генерации, 4 поколения. Ние поставяме така едни изображения, едни снимки над олтара. Освен това, ние носим определени неща, които имат символично значение. Например, ние носим 6 различни видове цветя и 5 различни видове плодове. Какъв е смисъл на това? Тези 6 различни цветя представят 6 умствени
замърсявания, с които ние не се борим с тези замърсявания, а ние просто ги наблюдаваме и те отпадат. Когато говорим за тези 5 плода, става въпрос за това, че ние имаме 5 сетивни възприятия, които сетивни органи, да, правилно, сетивни органи, които водят до определени действия и тези действия после ние не се вкопчваме в тези плодове на нашите действия, а ние знаем, че действието е наше, но не и плодовете, дали ще бъдат плодове от нашите действия. Смисъл едно има отдаване на плодовете на нашите действия. Това е символичното значение на тези 5 плода и това всъщност е записано на един лист хартия. Няма нужда да се помни. Там в този лист хартия всичко това е описано, както определените неща, така и тяхното символично значение. Освен това имаме 3 сладкиша, 3 млечни там сладки, които представляват трите учения на Лая йога, които са Сатчит Ананда. Има един кокосов орех, или обикновен орех, който представлява твърдостта на егото. Егото, което е твърдо и което всъщност трябва да се разчупи. Така, което се отхвърля. Този кокосов орех. Той пропусна, аз добавям, има ароматни пръчици, това го има написано там в книгата. Освен това, има и един затворен, ненадписан плик, в който се поставя някакво дарение. То се нарича Гуру Дакшина. Защо тук няма някаква цена поставена или някаква тарифа или някаква такса? Това учение, на него не може да се постави цена. То е, така се каже, безценно. Тук няма измерение, в което ние да дадем цена или да се сложи. Така че това е лично връзката между ученика, който приема това учение и тези техники, с учителя, който му ги предава. Този плик не е надписан, се слага дарение, което се предава на учителя. Пък ако организаторите нещо взимат, примерно някаква такса за залата, то това си е вече тях. Те може би си правят някаква сметка да покрият тук разходите, които са за тази зала. Но това е нещо различно. В този плик, който е във връзка с посвещението, се дава дарение лично и доброволно, разбира се, кой колкото има на сърце, за учителя, за гуручи, за говорещи. Yes. So, there is one problem that has happened in Russia. The Russian coordinator has said that Putin has passed a law, only the registered Christian institutions will have their religious teaching. Any other coming to our country and doing this will be branded as a sect and cult, and they will be arrested and sent out of the country. So then I said, it doesn't matter. We are doing the rituals because we are not anti-ritual. And there is nothing wrong in doing some good ritual. But our emphasis is of course spiritual. But if the Russian latest law says that, we will not have any altar with the pictures and we will not ask people to bring prasad. Actually these are prasad. We again give back to you. Yes. It is all given to you. All these fruits and sweets and everything, coconut we give back to you. But if they don't want us to bring, we will not bring. We will not have any altar, nothing of the kind, but we will have like that. So good luck to Putin, and we will still have our work in a non-ritual manner. So if there is any objection here also to do the ritual, we will not do ritual. Like here we will do without ritual, without altar, without asking anybody to bring any participation symbol, etc. Okay. You find out what here the people have said. И така, става въпрос сега за нещо, което наскоро се е случило в Русия. В Русия има нов закон, който е издаден от правителството и доколкото разбирам с намесата на самият президент Путин, който закон се казва, че всяко едно събиране, тип религиозно събиране, ако се определи като такова, което не е от официално регистрираната
Руска православна църква, която се нарича Московска патриаршия, ако не е от тази разпозната от правителството църква, всяко друго религиозно събитие се забранява и който го извършва се наказва, поставят го в затвора, той дори каза, го изритват, арестуват го и го дори изритват от страната. Толкова е силен, строг този закон. И в този смисъл, нали, говорещия казва, сега, всяко друго нещо, освен религиозните събирания на Руската православна църква, Московска патриаршия респективно, се квалифицират като събиране на секта, култ, някаква така. И това нещо се преследва от закона. Така че, ние не сме против ритуалите. Нали? Ние, макар че наблягаме на духовността, ние тук използваме един ритуал, без да му придаваме някаква тежест. В смисъл, ако в Русия това нещо е забранено, там нещата продължават без да се извършват всички тези символи, без да се извършва олтар, без да се слага тук снимките на прадедите на говорещия и така нататък. Сега, когато говорим за тези неща, като цветя, плодове, кокосов орех, сладкиши, които вие тук носите, те след това се връщат обратно на вас. Това се нарича благословена храна или праса. Това беше вметнато. Сега, ако вие не искате това нещо и в България, този момент, нали, ние въпреки, че наблягаме на духовността, ние не сме против ритуалите, нека да ги има. Но ако вие също има възражение тук и вие кажете, не искаме да има такъв ритуален момент, няма да има. Това зависи от самите вас, така че въпрос е, какво ще кажете вие за това? Да остави ли тази част ритуална с снимката на линията, с носенето на тези символи и след това, нали, разбрахте, това се връща обратно на вас и така нататък. Искате ли това да остане при посвещението или просто да го премахнем това нещо? See, Kriya Yoga is the deepest dimension of religion, which repudiates all organized religions and their bigotry and battle and their idiosyncrasy, ideologies. The deepest dimension of religion. So, and that is exactly what has been advised by the Purna Chaitanya, Krishna, in the Bhagavad Gita. He says, Sarva Dharman Parityajya. Take out all your organized religions to be available to the most profound religion, which is not of the mind, which is of the energy of understanding, of awakening of intelligence, Chaitanya. Значи, вижте, всъщност, крия йога е в най-дълбокото измерение на религиозност. Това е възможно най-дълбоката, задълбочена и религия въобще. И тя просто далече надминава, изритва, просто подминава всякакъв друг вид религии. Това е също, което е казано и той цитира в Бхагавад Гита, Пурна Чайтяня или Кришна, аспекта си на Кришна, той казва това, което той цитира на санскрит. Просто изритайте всякакъв вид религии, нали, организирани религии, въобще не се занимавайте с всичко това нещо. So, is it possible to do the... Искате ли това да стане, да останат тези символи, които се при посвещението? Какъв е отговора на хората, които са тук? За утре става. Да. Демон. Ние сме с генерал Путин при нас. So, if there is any questions you can ask, and you are welcome to ask. We want you to live with questions, not with conclusions. But it should be your questions, not questions from the borrowed answers, which you have read from book something, and on the basis of that you are asking questions, not such stupid questions. Real good questions from your side. И така, сега, ако имате въпроси, моля задавайте ги. Ние искаме хората да живеят с въпроси, а не с умозаключение. Но молите, задавайте въпроси, които са ваши, а не някакви въпроси, които вече вие предварително си формулирали някакъв отговор или нещо чели, искате потвърждение или отхвърляне. Нека въпросите да си бъдат ваши.